Ние сме едни от първите, които се научихме да работим пухиното яке с неговите специфики. Когато започнах в тази фирма, беше това нещо ново. Никога не сме били така да сме без работа, да има работа. Това съм завършил, това ми е специалността, това работа. Ние имаме пазар, имаме развитие и това означава, че ще вървим напред. С стартирането на фирмата започнахме да шиеме пухини облекла. И тогава сме се учили, защото подобно изделие беше непознато в България. Нашия капацитет е от порядъка на 4-5 хиляди якета на месец. От няколко години разработваме своя търговска марка, като целта е да предложим на българския пазар изделие, което по качество не отстъпва на водещите търговски марки. Като започнах в тази фирма, се учих и започнах като изпълнител. И след време, след няколко месеца работа, станах технолог. Не съм станала веднага технолог, така че съм имала поле да се докажа, да науча нещо и все още си се уча, всъщност. Харесва ми самата фирма, една от най-стабилните фирми е, може би. Управлението ми харесва, управляващите, условията и съответно и заплащането. Тук в нашия цех аз съм направил осветление по мой си проект и съм направил осветление за всички шиени машини, което първото нещо е ефикасно, не пречи на очите, дава много светлина и не харчи никакъв ток. Като шивашко производство, тук ми беше за първи път и това мога да кажа, че си останах тук, защото хората са много разбрани. В смисъл такъв, усетих топлина и разбиране. Значи не само, че хората може да те обучат, но и да те разберат, което е много важно за един млад човек. И аз съм с инициативата да съберем много млади хора, които да работят тук. Изисква умение, изисква желание, но в крайна сметка един млад човек много бързо при желание, дори в рамките на 3 до 4 месеца може да добие едни добри умения, за да може да бъде продуктивен. Очаквам и вярвам, че Мартекс ще се разраства.